канала Уча с Галя. В случай, че гледате за първи път мой урок, само ще кажа, че този канал има за цел да направи ученето по английски по-лесно и приятно, като предоставя практични примери, за да можете лесно да усвоявате граматика, правопис, правоговор. Целта ми не е механично да се запомнят думи или да се учат механично думи, а целта ми е да учите нови думи, като същевременно се запознавате с английския правопис и правоговор. Като така смятам, че първо по-лесно ще учите и на второ място по-лесно ще запомните думи, а с изреченията, които съставяме в контекст, пък по-лесно ще се ориентираме в значението на думите и в какъв контекст, кога да ги използваме, защото в английски контекстът е от изключително значение, тъй като знаем, че в английски има много думи, които имат сходно звучене, но имат различно значение и употреба. А ако намерите този урок за интересен и полезен, моля, натиснете бутона Subscribe или абонирай се, за да виждате уроците в момента на публикуването им. Може да натиснете и бутона с камбанката. Ползата от този бутон е, че YouTube ще ви уведоми тогава, когато публикувам видео и ще можете да го гледате на момента. Другия начин да бъдете уведомени, че съм пуснала урок в интернет, когато ме последвате в моята фейс страница Учаш G. Днешният урок е на тема продължително време. Съответно, тъй като ще учим времена, това е част от английската граматика. В този урок ще се спра върху трите основни продължителни времена: сегашно продължително, минало продължително и бъдеще продължително. А във втората част на този урок, който ще бъде публикуван отделно, ще говоря за перфектно продължително и по-специално разликите между сегашно перфектно продължително и минало перфектно продължително. Вече имам урок, който е посветен на сегашно продължително време. Съответно, можете да погледнете в описанието за линка, ако искате да го гледате. Сегашно продължително време се образува с спомагателния глагол is или a, според това дали е в единствено или множествено число. Като съответно в първо лице знаем, че използваме I am. I am talking to you now. И от този пример се вижда, че една от употребите на сегашно продължително време е да показва, че се говори за действие, което се извършва в момента на говоренето. Другата употреба на сегашно продължително време е когато говорим за наши намерения в бъдещето. I'm going to be sleeping tonight. Тоест, използваме сегашно продължително време, за да кажем какво ще правим след 1 час, след 2 часа, утре. Накратко, образуването на въпроси става, когато направим обръщане на словореда и този спомагателен глагол are или is минава на първа позиция. Are you going to be sleeping tonight? Или ако някой случайно ви попита на английски какво правя аз, която съм she, is she talking now? От примера I'm talking to you now също става ясно, че използвам сегашно продължително време за действие, което се извършва в момента на говоренето, но също не е приключило. И съответно негативната форма се образува като добавим едно not, което в съкращение съответно изглежда по този начин. Isn't или aren't. She's not sleeping now. Или she isn't sleeping now. Виждате, че за да образувам сегашно
продължително време използвах now, което означава сега, и си помогнах с тази дума, за да уточня, че говоря за този момент и затова използвам това време. Съответно, за да образувам бъдеще продължително време, пак бих използвала такава думичка помощник, за да ми помогне да покажа, че ще говоря за нещо, което ще се случва в, да речем, след 1 час или утре. Is it going to be raining tomorrow? Както виждате, използвам думата tomorrow, утре, за да си помогна в съставянето на изречение. И сега да се спрем на минало продължително време, което е също толкова лесно, колкото и сегашно продължително време. Само че, за да образуваме минало продължително време, използваме миналото време на глагола to be, който е was в единствено число и were в множествено число. И виждаме склонението she was, he was, it was, they were, we were, you were. Съответно, знаете, че за да образуваме отрицание, използваме думичката not. В този случай вместо are и is имаме was и were, was not, were not. И съкръщенията съответно wasn't, weren't. Да погледнем към едно примерно изречение, да стане по-ясно и нагледно. Имаме изречението I was reading a book on Sunday. Виждате, имаме I, което се води subject или вършител на действието, was, спомагателен глагол и съответно имаме глагола reading. Глагола reading, чиято основна форма е read, т.е. добавяме едно ing, за да образуваме продължително време. Както и това се случва, когато образуваме сегашно продължително време. Винаги добавяме този суфикс, се нарича ing. За да образуваме отрицание, добавяме едно not и става I was not reading on Sunday. Виждаме от примера, като съответно това можем да съкратим по този начин I wasn't reading a book. Ако използваме множествено число, ще кажем You were reading a book on Sunday. Примерно. И това в отрицателен вид ще звучи като You weren't reading a book on Sunday. За да образуваме въпрос, ще кажем Were you reading a book on Sunday? И за множествено число и за единствено число ще използваме Was I reading on Sunday? Съответно виждате как спомагателният глагол при образуване на въпрос сменя позицията си в въпроса и минава на първо място, следвана от subject или подлог и съответно имаме след това глаголът, основния глагол в продължително време с суфикс ing. Каква е разликата между сегашно продължително и минало продължително? Освен това, че сменяме спомагателния глагол с миналата му форма, тази смяна на глагола означава, че действието се е вършило в миналото. То отново е временно и обикновено, когато използваме минало продължително време, този глагол в продължително време не е самостоятелен в израз или изречение, т.е. изречението може да е малко по-дълго или съставно, не просто, и да има още един глагол, който обикновено е в минало време, минало просто време. Например, I was reading a book on Sunday when my friend called me to go outside. Ако си представим времето като линейно, линия, този момент на четенето, той ще е някъде по средата между това, което се е случило преди обаждането на човека
и това, което се случва в последствие. Използваме продължително време, а не минало просто в първия случай, защото ако кажем I read a book when my friend called me, това означава, че тази книга, която съм чела, съм я завършила. Ако използвам обаче I was reading a book when he called me, ще означава, че тази книга аз продължавам да я чета и може би съм продължила да я чета, когато съм се върнала вкъщи след срещата ми с моя приятел. Тоест да се замислим, че ако използваме в този случай два глагола, които са в минало просто време, граматически ние няма да допуснем грешка, но няма да кажем това, което всъщност сме искали да кажем. И този, който ни слуша, ще остане с различна представа от тази, която ние всъщност сме искали да постигнем при съставянето на тези изречения. Още един пример за употреба на минало продължително време е когато искаме да изразим намерение, което сме имали в миналото, преди друго действие да се е случило. И това много често се използва в британски английски. I was gonna call you today, but I forgot. От този пример се вижда как можем да използваме минало продължително време за намерение, което сме имали в миналото. Тоест, ако се замислите за сегашно продължително време, тук просто се сменя времевия отрязък на намерението. Казахме, че една от употребите на сегашно продължително време е за да изразим намерение, само че в използването на минало продължително време просто сменяме времевия маркер, т.е. нашето намерение е било в минало. В български обаче имаме свършен и несвършен вид на глаголите и той ни помага да преведем съответно сегашно продължително или минало продължително. И виждаме от примера, че превода на това изречение ще бъде: имах намерение да ти се обадя, обаче забравих. Съответно, продължаваме да използваме несвършения вид на глагола, защото намерението все още е в нашата глава. Обаче, можем да имаме и два глагола в минало продължително време, последователно, ако говорим за двама човека, например, или вършители на действието, които вършат две неща едновременно в миналото. Какво имам предвид? I was reading a book while he was singing a song. Виждате как имаме изречение, в което имаме двама вършители на действия, съответно те са несвършени действия и аз тук мога да добавя when the telephone rang. В английски имаме думи, които се наричат connectives, т.е. такива, които свързват. В някакъв смисъл тези думи играят ролята на съюзи, така да го кажем. Ще наричам тези думи connectives с английския вариант, защото в български те могат да бъдат преведени от други думи, друг клас думи, които не са съюзи, но нека разбираме под connective съюзи. Имам предвид употребата на думата when, както чухте я употребих. Също така, когато имаме две действия, които се извършват по едно и също време, използваме много често другата дума while или по-официалния вариант на while, whilst. Ще направя специален урок за този вид думи connectives и conjunctions, т.е. съюзи и предлози, които са най-често употребяваните в английски. Някои от тях често се употребяват с определени времена и затова, ако не сте разбрали урока ми за сегашно перфектно време и минало перфектно време, когато говоря за тези connectives, ще стане по-ясна употребата на тези времена. И още един пример, за да стане по-ясно. While I was sleeping, he was reading a book. Виждате,
че while може да бъде в началото на изречението. While ни помага да разберем, че е имало две действия, които са се вършили едновременно. По същия начин, ако използваме сегашно продължително време, имаме двама вършители на действия и две действия, които се извършват едновременно, защото това също е възможно да се случи. Например, I'm talking to you while my partner is watching TV. Сега да погледнем към бъдеще продължително. Бъдеще продължително се образува също много лесно и употребата е много лесна също. Имаме I will be going, т.е. will be плюс ing. I will be sleeping at 2 a.m. tomorrow. Например, виждате как изразявам намерение в бъдещето с глагола will be, който също е спомагателен за образуване на бъдеще време. И по този начин изразяваме намерение в бъдещето. Отрицанието се образува на същия принцип, като добавим not. В случая ще стане I will be not sleeping at 2 a.m. tomorrow. I will be dancing. В този случай виждате как добавям not, но това може лесно да стане съкратено и тогава съкръщението става won't. I won't be sleeping at 2 a.m. tomorrow. Ако изберем местоимението тя, she, съответно изречението става She won't be sleeping tomorrow. И ако използваме отрицание в множествено число, They won't be sleeping tomorrow at 2 a.m. Използвам бъдеще продължително време, защото действието отново е продължително. Бъдеще продължително време показва, че действието ще бъде по средата или действието е по средата, когато говорим за него в бъдещето. С други думи, аз ще съм по средата на спането през нощта 2 часа. И нека отново използваме думичката when. I will be landing when you will be arriving at home. Тоест, ако някой ме изпраща на летището и искам да им кажа, че когато те пристигнат в къщи, аз ще съм пристигнал докъдето пътувам. Мога да използвам това бъдеще време, защото ще имаме две продължителни действия в бъдещето с двама вършители на действието. Като съответно употребата на продължително време помага на слушащия да разбере, че действието не е приключило, а то ще е едно продължително действие или момента на говоренето ще е в някакъв несвършен момент. Гледайте втората част на урока, където ще ви запозная подробно с минало, сегашно, перфектно продължително време. Харесайте това видео, последвайте ме в Facebook. До нови срещи!